Здравейте, започва денят на живо. По изключение днес само 30 минути и то в 19 часа. Стана ясно официалното съдържание на мониторинговия доклад за напредъка на страната ни в сферата на съдебната реформа и борбата с корупцията и организираната престъпност. Брюксел написа, че борбата с корупцията по високите етажи на властта бележи бавен напредък, същото се отнася и за делата, свързани с организираната престъпност. Те продължават да подкопават общественото доверие в способността на българските органи да гарантират правосъдие. И още от доклада. Особено внимание се отделя на скандала Янева Гейт. Комисията призовава да се предприемат всички стъпки, за да се гарантира, че разследването се води по обективен и безпристрастен начин. Еврокомисията изразява разочарованието си от реакцията на Висшия съдебен съвет, изтъквайки, че прокуратурата и ВСС са обявили, че ще започнат разследвания във връзка с съдържанието на записите след многократни призиви. Приятите изменения в Конституцията се оценяват като важна стъпка към реформата на Висшия съдебен съвет. Следващата стъпка щяла да се състои в изпълнението на реформата чрез законодателни изменения в Закона за съдебната власт. Докладът отчита позитива на това, че през пролетта на миналата година е било назначено и ново ръководство на Софийския градски съд, след като предишното се оттеглило вследствие на развихрилите се скандали около този съд. Подчертава се обаче, че други решения на ВСС във връзка с назначения продължиха да пораждат опасения относно липсата на прозрачност и евентуално упражнение на неправомерно влияние, заключва още доклада. И прокуратурата разпространи официална позиция във връзка с евродоклада. В нея се казва, че доклада подпомага усилията на българските власти и носи силно послание за необходимост от диалог и сътрудничество между институциите. Всякакви внушения за препоръчана външна експертиза и двоен мониторинг на прокуратурата са некоректни и омаловажават професионалните усилия и достоинство на прокурорите и следователите, подчертават от прокуратурата. Часове преди представянето на евродоклада, знаете, снощи депутатите от ГЕРБ и Реформаторския блок призоваха ВСС да се саморазпусне. Днес висшите магистрати не изпълниха за ръката. Дори напротив, остро се възпротивих. Репортаж от новините на канал 3. В началото на днешното си заседание Висшият съдебен съвет обсъди призива на управляващата коалиция за саморазпускане на настоящия състав на кадровия орган. Михаил Кожарев излезе с лична позиция, че искането за оставки е единствено политически акт и видя в него популизъм. Освен това, то е противоконституционно. Кожарев определи скандалите в последната година като изкуствено създавани и надъхвани. Накрая апелира за среща между трите власти, на която да обсъдят проблемите. С почти пълно единодушие кадровиците на Темида подкрепиха официалното становище на съвета. Предсрочното прекратяване на мандата на Висшия съдебен съвет в настоящият момент и в контекста на предстоящите промени в Закона за съдебната власт не само няма да доведе до подобряване работа на органите за съдебната власт, но и крие рискове от задълбочаване на проблемите и внасяне на допълнително напрежение в системата, което не е в интерес на нито една институция или парламентарно представена политическа партия. Като припознаваме своята отговорност, считаме, че констатациите и препоръките в публикувания днес доклад на Европейската комисия следва да се разглеждат единствено в тяхната цялост. Само чрез поделянето на отговорността между институциите от всички власти, имащи отношение по тях, може да се осъществи реален напредък за установяване върховенството на закона и повишаване доверието към всички органи на държавната власт. Единствено Калин Калпакчиев гласува против приемането на декларацията. Той се тросна, че била лицемерна, но не подаде оставка от съвета. Отговаряме на едно не особено искрено, лицемерно дори искане от парламентарните групи, които всъщност са част от проблема. И вместо те да предложат решение на проблема, те искат неговата подмяна. Това за мен не е честно. Не сега е момента за подаване на оставка, дори чисто по юридически съображения, тъй като в момента, въпреки че като морален акт, разбира се, този въпрос винаги стои открит, но чисто по юридически и практически съображения, подаването на оставка сега всъщност няма да реши нито един от проблемите на съдебната власт, пък и на Висшия съдебен съвет. Тъй като практически избор на нов състав на Висшия съдебен съвет по новите правила сега е невъзможно. И това ще задълбочи кризата, дори подаването на оставките в момента.
На днешното заседание на Министерския съвет премиерът Бойко Борисов се похвали, че Европа приема като чудо борбата ни с контрабандата, от която приходите през януари надвишават с 900 милиона лева събраното през януари месец миналата година. От своя страна правителството отчете, че по-голяма част от критиките в излезлия днес доклад на Европейската комисия за напредъка в правосъдието, борбата с организираната престъпност и корупцията са насочени към Висшия съдебен съвет, но кабинетът нямало да последва призива на парламентарните групи на ГЕРБ и Реформаторския блок за разпускането му. Това се разбра от думите на министъра на правосъдието Екатерина Захариева на пресконференция в Министерския съвет, която тя даде заедно с вицепремиерите Меглена Кунева, Румяна Бъчварова и Томислав Дончев. Призивът за саморазпускането на ВСС днес раздели парламента. Реакциите се промениха спрямо вчерашните. Чуйте обобщението, което направи Наделина Анева. Не, получи се поредната глупост, ако бъдем точни, защото в края на краищата първо парламента няма такива правомощия. Това е едно. Второ, с една такава декларация, всъщност парламента влезе в скандала или в скандалите, които се устройваше самия Висшия съвет помежду си. И цялото това нещо се прави, за да се харесаме на едни евробюрократи, които вземат тлъсти командировъчни, идвайки в България, да ни пишат доклади. Защо парламента да не може да изкаже позиция по скандалите във Висшия съдебен съвет? Ми нека да се изкаже и по въпросите за Българската православна църква, да излезе с декларация за проблемите в българския футбол, проблемите с армейския поп, що да не каже. А що, примерно, да не, вече говоря сериозно, що да не излезе с декларация за поведението на българския президент, което е крайно неадекватно в политически смисъл. Всичко е един елементарен пиар за сметка на институциите. За да покажем на едни евробюрократи, които вече са получили хонорара и въобще не ги интересува как ще реагираме, че ние сме си взели поука и сме добрите ученици. Да, но това го виждаме 7-8 години вече. Предвид важността на доклада, който излиза днес, относно как се движи България в правосъдие и вътрешен ред, това, което комисията подготвя, смятам, че са някакви нормални изблици да се отвлече вниманието, наистина да се осмисли този документ, да се види какво казва. Би било намеса, ако по някакъв противозаконен начин законодателната власт или която и да е друга група органи се намеси в решаването на конкретни дела или противозаконно отстрани членове на Висшия съдебен съвет. Това е една позиция, която по-скоро е морално-политическа и в този смисъл не виждам нищо неприемливо в нея. Както виждате, има един важен ефект. Благодарение на позицията и на ГЕРБ, и на Реформаторския блок от снощи, за пръв път от много време насам Висшия съдебен съвет вече е единен. Ние считахме за правилно да изразим нашата позиция. Въпрос на вътрешно убеждение от членовете на Висшия съдебен съвет е дали да не се съобразят или да не се съобразят с нея. Никой, аз съм винаги съм бил против това да се прекратяват предварително мандати на мандатни органи. Това за мен е много неправилно. Така че в този смисъл тяхно право е както да постъпят по единия начин, така да постъпят и по другия начин. Но точно Меглена Кунева първа поиска да подадат оставки и предсрочно да се прекрати мандата на Висшия съдебен съвет. В интерес на истината, през последните няколко дена, може би седмица, поне 4-5 представители на България на гражданите са заявили тази позиция. Още веднъж казвам, това е позиция, която има своето съвсем ясно основание. Много скандали се генерираха, много голямо напрежение между самите членове. Не е хубаво една институция да работи в такива условия. Това казваме ние. Не знам, това поведение на народни представители като някаква група за натиск гражданска ми е малко забавно. Ние носим друга отговорност и нашата отговорност е действително да се промени законодателно съдебната система. Ние сме избрани да гласуваме закони. Радан Кънев написа във Фейсбук, че това, което сега е направено от парламента, е свинщина в съдебната система. Как ще продължат реформите в съдебната система? От тук нататък трябва да се приеме и антикорупционния закон на Кунева. Аз самия, ако искам да прочита нещо, да ви кажа, го прочитам. Та в този смисъл това не съм го чел. Аз ви питах за свинщините, за самото определение, това, което прави парламента. Ако питате нещо, ще кажа. Ако искате да коментирам някого, когото не чета, няма да го коментирам. Затова задайте ми въпрос, ще отговоря с удоволствие. Моя въпрос е, състояние ли е управляващото мнозинство да направи ефективна съдебна реформа от тук нататък?
Да, мисля, че е в състояние да направи ефективна съдебна реформа и то такава съдебна реформа, която ще се отрази веднъж на истинското функциониране на институциите в съдебната система и на второ място ще повиши значително чувството за справедливост у българите. Това е съдебната реформа. Съдебната реформа не са един или два текста в Конституцията, които някои са приели, че са текстове от свещена книга. Съдебната реформа, още веднъж да кажа, не е религиозен въпрос. Всеки, който се опитва да го превърне в религиозен въпрос, всъщност не мисли за съдебната система, а за себе си. Господин Цветанов, с декларацията Висшият съдебен съвет да подаде оставка, какъв знак искахте да дадете? Отговор за обществените нагласи и ежедневните срещи, които бяха направени от нашите народни представители в избирателните райони през всичките тези няколко дни, които видяхте каква беше конфронтацията, каква беше нагласата, както във Висшия съдебен съвет, но така също и на обществото. Това е една политическа декларация с една морална оценка за това, което се случва във Висшия съдебен съвет. И разбира се, че в никакъв случай не трябва да се възприема като институционално вмешателство в Висшия съдебен съвет. Много добре сме запознати с разделението на властите, но все пак трябва да знаем, че политиците и народните представители са в правото си да изразяват публично и да дават оценки за дейността на съответните институции. Сега ще се опитаме да разберем какво точно се случва във ВСС. При нас е член на ВСС от квотата на следствието Румен Георгиев. Добре дошли, господин Георгиев. Добре вечер. Кажете ни сега, да не се чувстваме като болни, разяснете ни. Първоначално не искаха ли оттеглянето, разпускането на ВСС именно представителите на реформаторския блок в лицето на господин Радан Кънев и бивши министър на правосъдието? Припомнете ни това. Да, това беше всъщност единствената конкретна мярка в първия проект на тази стратегия, която беше представена преди една година. Трябваше и мандата на ВСС да бъде по-кратък. Три години, с което се предвиждаше всъщност, че вие нямаше Поначало, да имаше няколко варианта с смяна отново на да се върне предишното състояние на непостоянно действащ, с постоянно действащи комисии. Това беше преди година и малко. Да. Защо това не беше подкрепено обаче тогава, чисто политически? Според вас, как си го обяснявате? Ами защото е глупаво да се връщаме назад. Защото не постоянно действащия Висш съдебен съвет е по-зависим, доколкото хората, които взимат решения, са действащи магистрати с съответните връзки и защото работата на Висшия съдебен съвет, така както е разписана в момента, е толкова обемна, че идеята да се прави непостоянно действащ орган е глупава. Защото... Обемна, но явно никой не е доволен от вашата работа. Поискаха да се саморазпуснете. Защо тези хора, които до вчера всъщност искаха да се саморазпуснете и да спре мандата на този Висш съдебен съвет, днес казаха, че той трябва да изкара мандата си до край? Как си обяснявате това? И защо не си подадахте оставките днес всъщност? Аз си го обяснявам с конституционната разпоредба, която е повече от категорична, че седмия състав на Висшия съдебен съвет ще трябва да довърши 5-годишния си мандат. През 2012 година Конституционният съд прие едно решение, с което ясно дефинира, че с закон не могат да бъдат нарушавани или прекъсвани конституционно установени мандати. И сегашното решение на конституционния законодател е също в унисон с това генерално решение. Тъй, че саморазпускането на един състав на Висшия съдебен съвет щеше да доведе до две неща. Първо, ако ние днеска бяхме решили да се саморазпуснем, както ни призоваваха, първо щеше да трябва да се изберат по същия ред, по който сега сме избрани хора, които да допълнят нашия мандат, защото той е определен в Конституцията. И в месеците, докато става замяната на този състав с друг състав, но за една година и нещо, съдебната власт щеше да бъде напълно блокирана. В смисъл, че финансирането, цялото управление, всички конкурси, напускане, повишаване, преместване,
те зависят от решение на Висшия съдебен съвет. И ако той... да кажете, че ако има един нов такъв временен... Ако той спре да работи за 3-4-5 месеца, това просто тази система я изважда от строя, така да се каже. Тя не може да си плаща отоплението, осветлението, да плаща заплати. С други думи, така след този емоционален порив е дошъл втория момент да си представим технологично как това би могло да стане. И вероятно това е причината за тази смяна на становище, която за вас е необяснима. За мен също, между другото, защото аз не съм участвал нито в процедурата за искане на оставка. Днеска обсъдихме съвсем естествено, защото пък хората, които работят в съвета, са хора с биографии. Конституционното изискване е поне 15 години стаж и високи морални и професионални качества, които всеки от нас е защитавал в дълги десетилетия. Аз работя примерно 35 години в тая система. И когато непрекъснато те свързват с някакво зло, с генериране на скандали, в един момент, в който държавата и всички хора, които живеят в нея, изпитват сериозни трудности, това е най-малкото обидно. Това е пък емоционалната страна на нещата. И тогава защо не се оттеглиха? Защо не се саморазпуснахте? Нали имате морал? Нали сте достойни хора? Тъкмо за това, защото саморазпускането означава да спре работата в системата. Тя е по-лесният вариант. Да спре работата в системата, да се блокира, да се забатачи, да го кажем така, системата. И не решава абсолютно нищо. Защото мнозина от нашите зрители, тия, които в момента ядат ракийка с салатка... Добре, да, ма защо го слушахме толкова дават... месеци? Ма кажете ми го, господин Георгиев, защо много... едно и също слушахме месеци наред? Ма оттеглете се, ма махнете се, ма нищо не работите. СМС-ите ви видяхме на всички писнани направо. Да се закълна. И сега не се оттеглят. Хората, които работят в Висшия съдебен съвет, най-малко могат да бъдат обвинявани за това, което става. По простата причина, че генерирането на скандали, както се казва, не излиза от нас. Ние не сме генератори. Как да не излиза от вас? Вие нали сте на групички разделени? Нали едните защитават едни, пък другите други интереси? И изведнъж се оказва, че никой не иска да напусне. В краткия ни разговор аз едва ли ще мога да ви убеда в нещо, което е наслагвано месеци наред. Целият проблем е в това хората за момент да помислят дали това силно преекспониране е на някакви истински факти и да помислят така, съвсем нормално. Ако имаше такова голямо разделяне на лоши, защо лошите избират добри? Примерно един от колегите, който сега е така икона на добрите, беше избран от лошото мнозинство с 17 гласа за. Лозан Панов, него предполагам имате председателя на ВКС. Тогава добрия министър Христо Иванов много яростно се противопостави, замина за Плевен. След това имаше едни изложения до президента Плевнелиев да не подписва указа. Добре, и така нататък. Не дейте после... да ни ги припомняте, че пак са мъжи вече. Аз също, вижте, ако вие имате така една обърканост, аз имам също. Целият проблем е там, че във Висшия съдебен съвет с течение на времето се разви една наистина изключителна публичност. Това не е лошо. Това е добре. Никак, да, на нас ни харесва. Ние искаме да има контрол. Аз не искам да споря с вас. Просто там има една зала, в която всичко се представя в реално време. Същевременно обаче тази зала дава трибуна. Няколко от политиците, чието и вие имена споменахте, те казват, ние влязахме в новините. За този бизнес на политиците, влизането в новините е нещо много приятно, много целено. Аудиторията да възприема техни идеи. Той искате да ми кажеш, че по време на тия заседания вие се радвате да дариш... Не. Какво? Господ, не. Ползва се трибуната за определени политически внушения и така мнозина хора, вижте, с тия така наречени скандали във Висшия съдебен съвет, всички медии, електронни, в интернет, телевизиите, това са вероятно няколко стотин интервюта на хора, които иначе няма какво да споделят.
изказваха се социолози, психолози, юристи. Кой ли не се изказва за Висшия съдебен съвет? Представете ли си каква трибуна за хора, които всъщност няма какво да кажат на българските граждани. И тази възможност човек да се изявява, да се показва по телевизора, тя вероятно е една от причините. Аз съвсем не съм мракобесен. Другата причина е, че има съмнение във вашата работа и вие го знаете. Доклада на Европейската комисия не е еднозначен. Критикуват ви изключително сериозно. Вижте, доклада сега го раздадах. Аз идвам след един дълъг ден. Преди малко свърши заседанието. Си го четеме този доклад. Тук ангажирам само моите 4% от този 25-член орган. Една 25-та. Да. За мен, като по-възрастен човек, тези доклади започват да стават малко особени. В смисъл, едно е да се обсъжда политика, да се обсъжда стратегия. Когато се навлиза в дребнотемие и когато виждаме прекалено буквално цитиране на злободневни изрази, които са употребявани от политици в България. Какво откривате в това? Ми откривам първо едно ниско ниво. На кого? На автори, които са намерили изява и в този доклад. Защото непрекъснато говорим за гейтове, но ако има някаква алюзия с Уотергейт, който всъщност е квартал на Вашингтон, Д.С., нали? С който предизвика оставката на президента Никсън. Скандала в Уотергейт е за това, че по непозволен начин в нарушение на американския закон се подслушват демократите и се докладва на друга партия. Съзнанието обаче на президента. Съзнанието на президента. Никой обаче не използва какво са си казвали демократите при тези незаконни записи. Защото ние имаме в този така наречен гейт един незаконен запис в нарушение на закона, който се появява на нашия медиен пазар с анонимен източник, за който е установено с експертиза, че е манипулиран, правено е нещо с него. Чакайте се, не казвайте, И ние чакаме резултат от разследване на Висш съдебен съвет, който няма разследващи функции. Висшия съдебен съвет не правораздава, не разследва, не обвинява. Висшия съдебен съвет може да покани някой на добра воля. Този някой не е длъжен да се яви като свидетел, не е длъжен да казва истината. С две думи, няма и процедура, по която да се реализира някакво разследване, от което после някой в някакъв доклад да бъде недоволен. Евроекспертите ви обвиняват, че бавно сте се задействали по Янева гейт. Тоест, че трябва обществен натиск, че отново е трябвало да се шуми, да се говори, за да може вие да се занимаете с този случай. А моето мнение е, че не само, че евроекспертите не би следвало да се занимават с това, а с него не биваше да се занимава изобщо Висшия съдебен съвет. Функциите на Висшия съдебен съвет са изброени изчерпателно в член 30 от Закона за съдебната власт и там няма разследване на такива неща. Но там се когато имена, започне, когато се влезе в една спирала, човек да върши нещо, което не му е работа, тогава му изостава истинската работа. Аз съм напълно съгласен, дори с тая констатация за последните скандали, за които сега чухме в новините, защото действително Висшият съдебен съвет от януари проведе 3 заседания и не успя да вземе решение по дневния си ред. Защото той беше дневен ред, беше подменен с най-различни такива злободневни, сигурно много интересни за хората и за медиите теми, които обаче са извън предмета на дейност на този орган. И тук се получава така, докато ние се занимаваме с нещо, което не е наша работа, телевизиите разследват смъртта на момче във Враца, викат се пред камерите свидетели, обсъждат се експерти. И тук става така, че започваме наистина да живеем в една абсурдна среда, защото коя от тези телевизии ще произнесе присъда? Коя ще повдигне обвинение? Ние наистина започваме да ставаме някаква лудница, някакво реалити шоу, защото примерно има едно предаване, което имитира съдебни процеси по една телевизия. Но истинският живот не трябва да бъде реалити шоу, в което всеки прави каквото си иска. И
Това е най-важното. За да вървим напред като нация, всеки да си гледа работата и да не се меси в друга и да не си прави евтин пиар на чуж гръб. Както мнозина, ако сега върнем лентата и видим през тези дни какви ли не неща се изговориха, ще видите, че тази ескалация на напрежение, този балон, който се дигна около Висшия съдебен съвет, който, вярвайте, за хората, които работят в него, е крайно неприятен. Защото аз не мога да обясня на моите приятели, които ме срещат с не на страха. Вие днеска какви скандали направихте. Аз съм временно по избор от следователската квота в този орган. И все пак не съм виновен, че обществената нагласа, това раздуване на такива скандали е в такива размери, че ние ставаме вече предмет на подигравка. Да, така е, наистина. Точно за това въпросът е защо не се оттеглите, след като сте станали предмет на подигравки, след като това е, че не вършите никаква работа, че пак най-лесният начин. Аз ви казвам, ако примерно се реализираше това, което днеска отказахме, за трети път го повтарям, това означава да замре цялата дейност на съдебната система. Ако всички членове на Висшия съдебен съвет се саморазпуснат... Ама защо толкова месеци се занимавахме с това, че Висшия съдебен съвет не става? Защо трябваше да чакаме доклад, в който да пише, че има критики към Висшия съдебен съвет и накрая всичко да си продължи пак по-старому и да чакаме европейски експерт? Аз мога да задам и на вас същите въпроси, но за съжаление и двамата... Да, вие трябва да имате някаква сила да попитате някого. Да, ние се някого може да питате защо по дяволите си губим сила, времето с това. Вярвайте ми, и в подобни ситуации, по мое убеждение, най-добрият лек срещу страха, дори институционалният страх, е смеха. Действително, има ли страх, между другото, в момента? Когато се не знае. Вие страхувате ли се във БСС, между другото, като взимате решение, като гласувате? Имате ли страх? Ако приличам на силно оплашен, това ще е ваша констатация. Пишете ли смс-и? Смс-и до премиера писал ли сте? Това е също много... Дали имаме две секунди да ви кажа абсурда на ситуацията. Поискаха да си дават разпечатки. Един от колегите, който беше основен за подозрение, си даде разпечатката, след което му казаха, но това не е достатъчно. Вижте, по нито една система правна, откакто съществува правото, не се доказват отрицателни факти. Вие сте хубава млада жена. Ако съпруга ви е силно ревнив и поиска от вас документ от всички мъже, които са могли да бъдат близо до вас между 11 и 12. И вие успеете да намерите всичките тия документи, за да докажете отрицателния факт, че вие не сте му изневерил. Съберете тия всичките документи, подпечатали той ви каже, ако е някой е минал и вече го няма тук. Разбирате ли, отрицателни факти... Вие разбирате ли, че наистина не е смешно? Отрицателни факти не подлежат на доказване. Нещо повече. Тази... която пак е внедрена като някакъв черен сценарий теза, че ние трябва да докажем, че сме невинни. Не, че трябва да докажете, че сте невинни. Изчакайте малко, защото вие не ми давате да се обоснува. В крайна сметка обаче, нали, вие се възмущавате от това, че от парламента ви оказват натиск, като искате да се саморазпуснете, а не се възмущавате от това, че премиера изпраща СМС на Лозан Панов, например. Това не ви ли възмущава? Това не е ли оказване на някакво влияние в съдебната власт? Или само едното е, пък другото не? Защото нали може и по забавния начин да го четем, но можем и по този. Вижте, аз не знам в каква степен се е повлиял Лозан Панов от СМС-ите, които е получил. Вярвайте ми, това пък е да коментираме сега трето лице, което не е на нашата маса, за действия, на които са станали някога. Това с коментирането на трети лица също е уредено в правото от преди Христа. Да. Правилото е все още норма, действаща норма на закона за задълженията и договорите, че обещанието за действие на трето лице не провежда действие. Ако ние двамата с вас си говорим за някой от колегите, че той нещо ще направи, а той въобще не знае, това е едно нищо. Най-важното е в следващи скандали, които се правят с някакви записи, да не замесят имената на видни държавници от великите сили. Защото ако така се раздува нашия балон,
Висшия съдебен съвет може да стане и център на злото в света и да предизвика световна война. Нали разбирате за какво говоря? Значи, не разбирам. Трябва просто за малко да спре това надуване на такива балони и хората, които го правят, да търсят изява или така обществено признание по някакви по-приемливи начини. Това е и призива. Днес, между другото, да се похваля и аз за нещо. Похвалете се, че няма никой... време, имам още един важен въпрос. Похвалете се, давайте. Днес, например, само за няколко броени часа до преди малко, дневния ред си го изгледахме. Аз, браво, аз имам чувството, че действително след като нещата вече се изясниха, стигнаха до едни абсурди крайности, прекалено крайни абсурди дори, ще почнат да се нормализират, защото най-важното, което трябва да разберем като отбор, като хора в един казан в ада, че не трябва така силно да се мразим, така силно да се ненавиждаме, да си завиждаме, да бъдем един срещу друг, да сме толкова разделени, дори по най-незначителни поводи, защото няма да стигнем далече, ако това, което наблюдаваме като конфронтация, като, а ние го виждаме и с това насилие по улиците и с всичко друго. Така е. Кризата на институциите, кризата на морала, вече действително, и тук няма нищо смешно, са достигнали до такъв предел, когато трябва да спре експлоатацията им и раздухването им на тези сили за противопоставяне, защото действително е опасно за... Вижте, ние сме и в сграда, която е била преди техникума, сега няма толкова деца. Важните неща ни отминават. Само след 6 месеца тук сте новинари, всеки ден става нещо и вие трябва да го отразите. Само след 6 месеца или след година никой няма да си спомня за това, което днеска е ангажирало толкова труд, време, толкова пари са дадени по всички тия медии, защото си даваме сметка колко струва един час телевизионно време. Така, не, колко да струва един час телевизионно време. Вие не гостувате, като си плащате. Да. Не сте си платил. Говоря, че това все пак са разходи. Да, така е, това са разходи. И трябва да ги пестим. Трябва да се мразим по-малко. Добре, завършвате обаче още най-края на разговора ние, защото не ми казахте какво очаквате от евроекспертите, които трябва да дойдат, за да ни помогнат с тази цялата съдебна реформа, тъй като критиките наистина са сериозни и към прокуратурата, и към следствието, и към ВСС. Към 60-та си годишнина от евроекспертите не очаквам нищо особено. Защо? Защото от доста години работиме с евроексперти. Разбира се, много е важно всяка критична бележка, всяко професионално мнение да бъде отчетено. Но самият този механизъм, малко менторски, мене ме дразни. Мене ме дразни, защото 2 години участвах в тези срещи, на които разменям информация. Подразни ме това, че без никакви мотиви информацията, която е поднесена, се елиминира. И в крайна сметка, особено в някои от техническите доклади, имаше случаи, в които написаното просто не е вярно. А защо се случва това? Защото няма достатъчно експертност? Защото някой услужливо в България им подава друго? Господ знае, да. Може би всичко взето заедно. Всичко взето заедно. Но проблема е в това. Аз все пак мисля, че ние може да сме най-бедната страна в Европа, но не заслужаваме такова отношение. Но пък другите казват, ние искаме парите от еврофондовете, пък не искаме някой да ни каже как да си подредим нещата. Ако искаме парите от Европа, трябва да позволим. Аз не твърдя, че не трябва да приемаме акъл или да се оправяме сами. Но има неща, които минават извън рамката на добрия тон, извън партньорството. Защото, в крайна сметка, вижте, премиера поиска да дойдат експерти, така че... Ако замениме днеска целия Висш съдебен съвет, той е лошия, с евронаблюдатели, нищо добро не ни очаква. Само да кажем, какво е възнаграждението на евроекспертите, които идват тук? Знаете ли? Зависи, да. А какво е? Тези, които са съдебната система, се занимават? Не само. По повечето от тия евроексперти взимат доста повече от, Колко средната работна заплата. Какво е възнаграждението? Аз съм работил с експерти, които бяха хонорувани с 900 и няколко евро на ден. Плюс командировъчните, плюс разходите. Така че, разбира се, сумите, които са
в другия свят, в по-белия свят, са много различни от доходите на българите. В крайна сметка, обаче, това са пари, които плаща Брюксел. Да се надяваме, че пък това ще им позволи в да не Брюксел... се подават на, да. На внушения тук в България и да ни помогнат да си оправят. Трябва и те да са по-добри професионалисти за това възнаграждение. Дано да бъдат. Благодаря ви за този разговор. Той ще бъде и с продължение. Следват новините. Влязахме много във времето и се извиняваме. Ще се видим утре вечер точно в 20 часа.